Българската стопанска камара поиска пълна отмяна на забраната за извънреден труд чрез поправка в Кодекса на труда. Синдикатите се обявиха против, а КТ Подкрепа излезе с контрапредложение работодателите да заплащат първите 10 дни от болничните. Николай Минков с повече подробности за поредното напрежение между бизнес и профсъюзи. Отпадане на тавана за извънреден труд и увеличаване на часовете от 150 на 300 предлага Българската стопанска камара. При този недостиг на квалифицирани кадри е много по-добре за един работодател да има възможността да използва потенциала на онези работници и служители, които вече работят при него. Тези промени няма да доведат до неспазване на междуседмичните, на междудневните почивки и по никакъв начин не са в противоречие както с международни актове, така и с минималните трудови стандарти. Според бизнеса така ще се даде възможност и на самите работници да получават допълнителни доходи, ако са съгласни да полагат извънреден труд. От КТ Подкрепа са категорично против увеличението на извънредния труд. И дадоха пример. Какво се случи миналата година? В градския транспорт в София имаше поредица инциденти, които бяха вследствие на тежката преумора на шофьорите. Извънредният труд не засяга само конкретния служител. Той засяга цялото общество и ние трябва да го разберем и да положим усилия това да не се случи. От Подкрепа излязоха с контрапредложение за промяна на трудовото законодателство. И ако те продължават да искат увеличаване на експлоатацията, то нека не забравяме, че по отношение на болничите ние искаме те да заплащат първите 10 дни по 100% на ден. През ноември, след създалото се напрежение, лично с намесата на премиера Бойко Борисов беше спряно предложението първия ден от болничните да се заплаща от работника. Стопанската камара не е съгласна работодателите да плащат болничните. Бизнесът продължава да настоява първите 3 дни от болничните да са за сметка на НОИ. Аргументът е така разбираем. Става дума за вноски, които работодателите вече са платили за този риск и за съответно това краткосрочно обезщетение. Предложенията, които също така сме отправили, това е преди всичко интеграция на регистрите, на трудовите договори и осигурените лица, заедно с издадените болнични, така че да бъде ясна ситуацията по икономически дейности, ако щете за всяко едно населено место в България. Каква ще е съдбата на болничните и извънредния труд ще реши правителството, а окончателното решение след дебат в Тристранния съвет ще вземе парламентът.